Виенско, това са селата Ново село, Флорентин, Гънджево. И тези малки чети са на отряди, които са част от Сръбско-турската война. И всъщност всички селца са много близко до сръбско-турската граница. Тоест те се формират в Сърбия, минават, водят някакви сражения, пак се прибират. Но специално четата на Сидер Гранчаров е един непознат епизод. Това е Сидер Гранчаров. Мисля, че негова родственица ушива знамето на въстаниците в Първата Румски окръг. Тя има паметник в Ряховица. Известната картина на Димитър Гюдженов, Христо Ботев на Българския бряг. Още един интересен факт, свързан с кораба Радецки. Капитанът Дагобер Енгледер, след като пълно съдействие оказва на четата за слезе на Българския бряг, следващата му спирка е, мисля, че Лом. И в Лом турците го карат да натовари 100 души турска войска и да се върне до Козлодуй и да разтовари там, да тръгне след четата. Той отказва. Защото симпатизира на нашата кауза. Вижте, това е паметника на Бърквола. Така, някакви въпроси за Ботев, ако имате. Почти сме накрая. Много информация, няма как да... За Заимов искам да подчертая нещо. Да. Врачани осигуряват парите за снаряжение на четата на Христо Ботев. Да. Забравих името на човека, но той измисля търговската операция, с която да финансира това нещо. Взима на изплащане, нека да го кажем, големи количества телешка и козя с дърма и лой, неща, които като продоволствие на времето са били много скъпи. С волски коли ги прекарва до Букуреш и ги продава на еврейски търговски кантори в Букуреш, които му дават парите. Тия пари са предадени на Ботев, той да закупи оръжие и снаряжение за четата си. Всичко е направено както трябва, с идеята, че като се освободи България, ще му върнат парите и той ще се разплати с хората, които са му дали тия продукти. Той оцелява през априлското въстание, заточене, връща се във Враца, кани Стоян Заимов и Никола Обретенов за свидетели на търговско дело, което е заведено срещу него от всички хора от Враца, които той им дължи пари. Те отказват да идат на делото, човека е осъден, къщата му е продадена и човека умира в пълна бедност. Това пак го казвам като факт, който е неоспорим. Неоспорим факт. Да си кажем и кривиците и правиците. Като правиме нещо, да го правиме както трябва. За съжаление, това е станало. Също съм много, податлив или вярвам в това, че голяма част от нашите революционери са били повлияни от съвременните течения. Едно от тия течения по това време в цяла Европа е масонството. И по някакъв начин те са изграждали мрежи от сподвижници, съмишленици, които са им помагали в техните действия. Капитанът Дагоберт определено има някаква връзка с нашите революционери. Определено. Макар че кораба австрийски и съответно австрийска територия, той може би отказал натоварването на тия турски аскери на това основание, но в същото време има връзка, която нашата съвременна историография наистина трябва да се задълбочи и да ги изследва тия неща, те са дадености. Наскоро откриха чрез ДНК експертиза на останал череп от Ботев, четник на Ботев, откриха негови роднини в едно котелско село, ако не се лъжа, и човека беше наистина идентифициран. Името му беше разбрано. Като стана дума за масоните, Раковски е бил точно тях. И това би било интересно и предметно. И влиянието на полските... и влиянието на Мацини и на Гарибалди върху нашата революционна идея и тактика. Абсолютно. Дори знамето е копирано от абсолютно италианското знаме, всъщност. Не знам дали си запомнил.
И не случайно Раковски носи името Раковски, не случайно Бенковски носи името Бенковски, не случайно има казак Алай в Сливен, който е под ръководството, ако не се лъжа, на един Чайковски, поляк. Да. И това са големи връзки с европейските течения и отношението им към нашите освободителни дела по това време. Според мен нещо интересно, че по това време е било много по-възможно да стане това пак заради този климат и романтицизъм, защото в днешно време, ако кажеш някой 20 годишен, хайде да се бием за родата, не? Няма да стане толкова лесно. Защото по това време, романтичният период, всъщност, дори ако слушаш музиката, четеш поезията, това е било много, много добър климат и точно за този период е било много, много приятно, нали, така се случили нещата. И в друго време, ако гледаш, нали, европейската музика или европейските течения, е било много по-структурирано и е нямало как да се случи. Нали, това е било много добро време и за други държави да оценят нашите опити за освобождение. Имало нещо много друго. Значи българите винаги са помагали. Гърците, като въстанието правят, една конна армия на Христо и Хаджи Петър, повечето са били българи, имало и сърби, и руснаци, и румънци, но главно тази конна армия са били българи. И той е български и става гръцки генерал. Много добро наблюдение. Много добро наблюдение. Ще са помогнали на никой от тях не решил да помогне на нас. Помогнали са на сърбите, обаче на нас никой не е помогнал. Нали? Това са факти. Това са факти, така е. И плюс това, там един сръбски, мога дори да го нарича мошенник, търговец, е продал някакъв фалшив барут на нас. С изтекал срок, който бил негоден. Освен това, те са създавали фалшиви очаквания, че ще обявят война на Турция. Да. Те са ги лъжили Старите постоянно. войводи Панелскидов и Филип Тотио са стояли там и се чакали Значи, да влязат. Георги Сава Раковски, като прави първата българска легия, стичат са много, той казва, като помогнете ни, след това ние ще ви помогнем на над 2000 човека, ще не влезнат плана на Георги Сава Раковски. Над 2000 човека да влезнат в България. И преди това. Много близък до плана на Гарибалди. Да, това е Точно точно. го е Плана на Гарибалди. Да, в българска среда. Много добро наблюдение. И преди това, по време на въстанието на Черен Георги, който е първият водач на сръбското Карагеорги, който е първият лидер на сръбското въстание и династичен, нали, крал го обявяват, мнозинството от въстаниците са българи. Има книга по този случай. След боевете на първата легия в Белград и тяхното завладяване на турската цитадела, когато отива в болницата да награждава, нали, смелите сръбски войници, крал Милан, мисля, че се казва по това време, се изненадва от това, че в болницата има само българи. Това е факт. Защото при вземането на тази крепост, може да кажем, турската, на първа линия са били легионерите, а за тях са били сърбите, за това са били ранени много. Те всъщност много от участниците в четите после са калени първо в Много легията. легионери. Стефан Караджа мисля, че И Стефан Караджа, и Хаджи Димитър, и Левски, и всички сега. Четвърти окръг е най-известния. Виждате снимките на апостолите, които видяхме и във филма. Интересно е, че е разделен също на източен и западен. В западния район е влизала Банско-Разложката котловина. И от Разлог е имало делегат на събранието в Оборище, който за жалост навръщане е заловен и не успява да донесе вестта, но четах, че са изработени няколко черешови топчета между другото в Разлог и Банско. Така, ето малко снимки, възстанието на четвърти окръг в образи. Това е паметника на Оборище. Безсмъртната това печета, де-факто първата българска кавалерия
след 500 години. Поп Груйо, Бамски, без да е от Бамско, просто е. Да. Райна Попгергиева, това е паметника на Боримечката, Тодор Кавлешков. Също като подготвяхме презентацията с Соня си говорихме колко е важна ролята на личността. Ето, идва да го арестува Неджипага. Той можеше да се скрие, да изчака Неджипага да се отиде. Както взаимство, Както се скрие другите. женски дрехи бяха. Обаче той събира хората от да стане. Видите? Както видяхте после на филма е Бенковски. Бобеков каза, чакайте, не е ясна работа, да не бързаме. А той му отговори, когато да чакаме, хората се бият вече. Така че ролята на личността някога може да определи хода на събитията. Нас ни учиха някога, че нали, масите са по-важни от личността, но всъщност това е една симбиоза и много често в повечето случаи личността е по-важна. Той е бил много образован този Кавлешков. Да, да. Тук събрах няколко непознати факти за възстанието. Няма да се спирам на хода на възстанието от 4-ти окръг. Пак по въпроса, че много малко хора били възстанали, какво е това нашето възстание, нямало в него участие. Вижте, само в Панагюрище са 1200 души. И техният хилядник е Павел Бобеков. Бобеков е между другото и председател на първото привременно българско правителство в Панагюрище. И като изграждат отбраната на Панагюрище, има изкопани окопи. Значи не говорим за някакво селско въстание с геги и вили, става дума за опит да се водят боевете по правата на военното изкуство. Когато печета набрала 200 души, а също е една сериозна цифра, в нея участва и една жена, Мария Сутич. Тя е българка, но е женена за Карловеца Иван Сутич от Харватско. И се работили на Воронхиршовата железница в Белово. И когато Бенковски прави една от обиколките си, те се присъединяват към четата и двамата оцеляват, затварят ги, пребиват ги, гаврят се с тях, Иван умира по боя, Мария оцелява и се оженва наново след освобождението, живее до 30 и някоя година в Пловдив. Вижте цифрите за другите райони, за другите останали градове. Перущица 600 души. Брацигово 1400. Това е най-голямата бройка, водена Васил Петлешков. Нов интересен факт. Произхода на Васил Петлешков е от Костовско. Голяма част от Брацигово са всички. Точно. Да. Точно. Колония. Да. Огромна Ранна вълна. Мигрантска, не емигрантска. Между другото, произхода на Вазов също е Точно. да, Точно. от Игейска македон, Костовско. и Епчетьока Павлов, който му е бърчо. Вижте в Батак с 900 души и това е най-интересният факт, за който тук има цяла статия в книгата. Четата на село Стрелча, която оцелява до освобождението. Крият се по различни места в Стара планина и накрая с един руски отряд влизат отново в Стрелча на 12 януари 1878 година. Там е също много интересна историята в Стрелче. Да, Те се чудат дали Стрелче е било 50 на 50 българи и турци. да. Те се чудат дали да си обявят война едни на други. Решават да не го правят, обаче първа пушка гръмва и те започват да се стрелят едни други. И в крайна сметка турците взимат надмощие Стрелча. Четата излиза от селото, някои са пленени, други се качват по Балкана и накрая се връщат. Да. Интересен факт. И стигаме до Разловското въстание в Източна Македония. Само искам една минута. Значи малко хора знаят, Васил Левски отседва в Пловдив в много богати хора. Един от тях е Хаджи Калчо Станчо Дренски, който на 12 години идва от Троян, почва в кожухарската индустрия и забогатява. Голяма манифактура. И
Увлича го Левски и Хаджи Калчо му казва: дяконе, много е силна тази османска проклета империя. Той е силна и това е Хаджи, с отговорна дружина и планина подига. И когато Бенковски отива да му иска някакви пари, той бали дава 500 златни на милиона. Това са близо 5 кг злато. Близо, нали? 500. И казва: не ръката на Хаджи Калчо ще ги дава, но на най-святия човек от всички нас, дякона Левски, Васил, по-точно той му е казал. Това никъде не го пише в енциклопедиите на братия Данчо го описва. Да, и има архиви в Пловдив за Хаджи Калчо. Така, това е един много интересен момент с Розовското въстание. Искам да ви покажа тая карта първо. В оранжево са масово възстаналите райони на България. Виждате и окръзите. И съвсем в ъгъла, тук в долния ляв ъгъл, виждате също такова петно. Не. Това е областта Малешевско. Градовете Пехчево и Берово. Малко по-нагоре са Кочан и Щип, а малко по-надолу е Струмица. Значи това е Североизточна Македония, ако трябва да бъдем екзактни. Ето това е Панагирски окръг, това е Бърташко, Брацигово, тук горе са Копищица и Панагюрище, тук е Новоселската република, тук е Дряново. Всъщност това са селата Бяла черква, Мусена и още едно имаше, и това е Сливенския окръг. Но исках да ви покажа къде се намира района на това Разловско въстание. Защо се казва Разловско? По името на едното село, което и до ден днешен съществува, името е Разловци. До него има друго село, което се казва Митрушинци, и в тия две села всъщност, да стават масово. Добавих една карта от съвременна Северна Македония, в която въстанието е известно като Разловечко. Но дори корифей на тяхната, бих нарекал, псевдоисторическа наука, признава, Блаже Коневски признава, че Разловското въстание е част от Априлското въстание. И между другото в литературата често се говори по този начин. Например, аз намерих една книга за Втория окръг, въстанието във Втория окръг, в която точно такава заглавена, писана е 1976 година, мисля, че книгата е заглавена Сливенското въстание от 1876 година. И казват Априлското въстание е Сливенско. Тоест, Разловското въстание, по-точното наименование трябва да бъде Априлското въстание в Североизточна Македония. Но е влязло с това име. Главният деец, тук нямаме апостоли изпратени, главният деец е Димитър Попгиев Беровски, който е роден в град Берово. Това е негов паметник в град Кресни. Защото същия този човек ще продължи революционната си дейност и ще бъде една от главните фигури на Кресненско-Разловското въстание. Което ще се случи 2 години по-късно. Това е отделна тема, може би един ден ще направим лекция за нея. И тук един малко бутафорен паметник, като гледате постамента, може да се сетите къде е. Отзад тия сгради. Това е Дисниленда в Скопие. Дисниленда. Няма друга. И вижте как е направен с знамето, е така в крачка. Сега по-важното е, че има паметник в края на крачета, но мисля, че паметника в старите предели, сегашна България, е в пъти по-хубав. Говоря чисто от художествена историческа гледна точка. Това е знамето, на което е пише Македония. Ето пак лъва. Тук идеята е за географската област Македония, както в много книги се говори за Тракийско въстание, а не за Априлско въстание. Но никой от тогавашните дейци, а и по-късните дейци на нашата национална революция не е делял българите на мизинци, тракийци, македонци. Това са били българи, населяващи всички тия български области. Например, има и добруджански българи. Даже в един момент, прескачам малко, правя паралел, има вътрешна добруджанска революционна организация.
ВМРО, която в един период се бори за отделна добруджанска държава, за да я запази, да не е разделена на Северна и Южна Добруджа. Защото е под румънска власт. Да, но това е същия модел, Както и партийската да, власт. който следва ВМРО. Отделна македонска държава, за да я запази като етап за бъдещето присъединяване по примера на източна намерение към майка България. Така, Беровски е част от дружеството Българска зора, основано в Солун. И, говорихме за легията, той е участник в легията на Раковски. Борец за църковна независимост. И най-интересното, пратеник на Георгийския комитет се среща с него през март, отец Геннадий се казва човек, и го уведомява за възстанието. Тоест, вероятно говорим за някакъв план за общи действия тогава. Възстанието, както казахме, избухва в Разловци. Агитацията включва още Струмец, Радовиш, Мелник, Петрич, т.е. района около областта Манешевско. Няколко съжаления с промени в успех се водят и Беровски се изтегля посока на Кюстендил, където влиза в взаимодействие с дядо Илю Марков и малко по-късно освобождават Кюстендил, преди да дойдат руските войски. Някакви въпроси за Разловското въстание? Кажи за Беровски в Кюстендил. Той става комендант. Да, става комендант на града. Когато се освобождава града. Да. И после един от главните воеводи на Херсонско-Разловското въстание. Искам да отбележа, че Разловското въстание не случайно е избрано да избухне точно там. Това е един планински регион с много насечен релеф и преди да слезат в градовете, истината е, че българите демографски избухват в планинските и предпланинските села. Това става по времето на 17 и 18 век. Навлизането на българите в градовете е един по-късен етап. Той започва след Наполеоновите войни. До това време доста от градовете и в самата България са повече с турски демографски елемент. Тоест базата на българщината е високо в такива планински села. Точно до село Разловци векове наред е един от най-големите търговски панаири на Османската империя. Това е панаира в село Долене, като там се събират най-вече хора, продаващи животни. И покрай тях също идват търговци от Близкия изток с Коприна и прочие. По това време панаира е трябвало близо 2 месеца и са се събирали над 100 000 човека в тая долина там на село Долене. И поради тази причина всички околни села около този регион са били доста многобройни, хората са гледали животни и това е била идеята по време на този панаир да могат да продадат своята стока. И това създава, пак казвам, икономическа база за свободно мислене. За това как те искат и го виждат света да бъде. И това е може би избрано. И нали, вече от тази гледна точка, че Беровски е от самия регион. Нали? И веднага след въстанието турската държава го забелязва това нещо. По това време тия села и тия части са част от Мелнишката каза, която е доста така удължена и далече от Мелник, и решават да отделят тая част в отделна община. Става каза Игралище и в едно от големите села там заселват турци и образуват турска казарма с редовна войска, която за времето си е доста, така бих казал, смело начинание от техна гледна точка, но те виждат, че проблемите им започват именно от този регион и не случайно 2 години по-късно избухва Крестенското разложко въстание, което продължава близо 2 години. Където, за съжаление, накрая по сведения на местни историографии негативна роля изиграват и изпратените руски военни инструктори. Да, които решават да играят по собствен план, а не по плана на хората, които са желали свободата си. Да. Но наистина
И аз съм тук изпринтил и двете карти. Може да видите, че зад вас, като светнем лампите, че ето, нали, дига се априлско въстание в Македония. 4-5 месеца по-късно в Цариград се свиква Цариградската конференция, където един вид всички европейски сили казват, българския въпрос ще се решава по някакъв начин. И двете образувани княжества, автономни, които ще бъдат, са разделени на две. Ето той го е, нали, отбелязал Василен. Източното и западното, като една от причините за образуване на западно българско княжество или територия е именно това, че и Разловското въстание е част от това усилие на българите да имат обща държава или някакво образование. Айде да не кажем държава, нали, по това време още не се говори за държава, но някакво административно образование, в което те ще бъдат преобладаваща част и ще имат думата, нали, за бъдеще. Ще стигнем до тая карта. Само още малко за последиците. Още веднъж за бройката. 10 000 души на това време Да. не са малко. Не са малко. 95 села и грабчета, 30 000 изклани младежни деца. И 20 000 безследно изчезнали. Въпреки че Турската империя настоява за 15 000. Те настояват това, че са 30 000 изклани. Възможно е цифрата да е по-голяма. Резултатите от възстанието са разобличителни за турските власти и привличат вниманието на международната общественост. Особено важна е ролята на българските студенти от Робърт Колеж и техните преподаватели. На американски дипломат Скайлър, Юджин Скайлър и на американски журналист Джануариус Марлихан. Много се радвам, че тук в публиката има две прекрасни млади девойки, български, които точно като тях в Робърт Колеж, само че те са били мъже преди това време. И те донасят на своите преподаватели за жестоките зверства, извършени в България, защото не е имало как да стигне до Европа, какво се случва в действителност с България. Но техните преподаватели, които са били българи и американец е бил декан на колежа и също така и още един професор. Те двамата отиват при английския посланник и му казват, че трябва да известят видния английски, това става дума за Цариград. Цариград, извинявайте, основани 1863 година от протестанти, християнски колежи. И от 1865 година българи, които след това стават много известни и които започват Третата българска държава, са завършили там Робърт Колеж. Там са изучавали дипломата, дипломата е било бакалавър по арт, но всъщност това тук, нали, американските принципи, което не означава арт като final arts, нали, не става дума за изкуство, а става дума, те са изучавали сложни науки, в които също така право и така, че те са били много добре подготвени. Тоест, какво се случва? Те се свързват с английския консул, тези професорите от колежа, но след това те не се вземат никакви мерки, те виждат, че никой вестник не пише нищо за това. И те не спират до тук, отиват при американския дипломат Юджин Скайлър, който с Магда Хан, който пък е американски журналист, и с... Ето това са те, тук. Това е Магда Хан, американски журналист, а това е Юджин Скайлър, американски дипломат. И те образуват анкетна комисия с руския консул в Пловдив Церетели, нали така беше? Така. Церетелев още го наричат. И също един немски журналист от немски вестник, като
като преводач техен е Петър Димитров, който е преподавател в Робърт колеж. Там са владели минимум 3 езика. Английски, български и турски. Повечето от тях са владели и повече езици. Той тръгва на тази обиколка. Като първата спирка е в Пловдив и там той изпраща той е изпратил общо през тази обиколка на България на тази анкетна комисия, изпратил 3000 писма от Адър, се нарича. След това издава и книга, която ще ви прочета, може би ще е добре да видите първата записка, която те получават. Боя се, че не съм вече безпристрастен. Това е от Марта Хан, американски журналист. И с положителност не мога да остана безучастен. Съществуват неща, които не могат да бъдат разследвани с хладен ум. Зверствата, признавани повсеместно от хора, приближени на турците, както и от самите турци, са достатъчни и повече от достатъчни. Не желая да добавям все повече и повече цифри към тази скръбна статистика. Когато в самото начало на разследването се сблъскаш с признанието на 60-70 села са били опожарени и че към 15 000 души, голяма част от които жени и деца са били посечени, започваш да чувстваш, че е безмислено да продължаваш. Когато в допълнение научиш ужасяващите подробности за най-безпомощните дечица, разсичани на парчета и набучвани на щиковете, и когато всичките тези подробности ти се повторят от стотици не българи, а и от различните консули в Филипополис, от германските служители по железницата, както и от гърци, арменци, свещеници, мисионери и дори от самите турци, започваш да чувстваш, че по-нататъчните разследвания са абсолютно излишни. Така, след по-малко от година войските на царя ще бъдат тук. Така, това е една от Това е негово предсказание. Да, като предсказание. И тук може би е редно да споменем, че Маджа Хан не е известен в Америка общо взето никой не знае за него, но той е известен на цяла България с това, че благодарение на неговите писма от Ада и по-късно книгата, която издава зверствата на турците в България, той спомага за последващото освобождение на България. Защото благодарение на неговите записки става възможно великите сили и Европа да разбере за истинските зверства, които се случват в България. Така. Следващия... Ако може само да кажа нещо. разбира се. Всяка година, юни месец, има фестивал, Магахан фестивал, в неговото родно място. Ню Лексингтън, Охайо. Тази година е